специалитет Балкан Турист. Подготвя се право кърначе, шишче, вратна пържола с кост, кифтета, кебабчета и черен дроб. Първото условие е продуктите да са българско производство, доколкото можем да се доверим. И на първо място добре изчистена, подготвена скара. Да започваме. Слагаме първо пържолката, овкусена предварително. Ставаме шишчето. Ставаме черния дроб. Черният дроб не се посолява предварително, защото това ще дръпне водата и ще затесне, понеже няма мазнина в него. Ставаме правото кърначе или така нареченото губче. Ставаме системката. Задължително самата смес, докато кебабчетата са 100% фински, разкусени с тимьон. Леко внимателно. Ставаме. И това. Bon апетит! Една българска традиционна празнична вечеря и едно време сватбите, когато бяха истински продукти и имаше